И здравейте. Здравейте всички, които гледат това видео. Днес играем с Стив, т.е. Марто. Как де? Да. Днеска смятаме да поцеляваме двамата. На survival. Да, точно така. Както виждате, тук е... Да, и както виждате, има едно блато. Аз отивам на другото дърво. Аз ще дойда на това. Тук аз предлагам си разпределим работата. Единия миньор. Аз искам съм миньор. Главния миньор. Ти може да бъдеш архитект и всичко друго. Само аз искам обаче да бъда миньор. Става ли? Да. Okay. Ще копам, ще разпределям работата по... Така как де? Да, по-равно. Да. Братски. Така. Добре, аз събрах това дърво почти. И аз. Имам 8 блокчета. Аз имам 5. Вече 6. Знаеш какво? Аз ще ги дам всичките, само ще направя един workbench. Да, ще направя общ. Не при workbench, чули? Няма. Нося го. Къде си? Ето е, човек. Ето. Само така. Дърво. Правя кирка, правя брадва. Аз правим един чест. И ти давам другия... Аз правя брадва, кирка и меч. Дадох ти ги, нали? Да. Така. Така. Сега аз ще отида на копане. Може тук да живеем, да си направим пещера и в нея да живеем. Да си направим някаква... вълци, брат! Къде? Виж ли ме? Ги бе, човек. Виж ли ги? Да. Може да си направим кученца. Ама ни трябва скелет. Здравей, сладурчо. Има бамбук. Аз ще го убера. Не се притеснявай. Той е важен, няма да го... пещера намерих, брат. Искаш ли да вземем? Добре, аз ще ти дам бамбука. Искаш ли го? Тук има още един бамбук. Добре, тия две... Човек, не знам какво се случва, обаче там ме откъснат бамбука, не съм отбарала. Виж ли бе? Това е моя. Това твоя ли е, човек? Сега ще го дам. Така. Ела, тук видях една пещера. Ела, аз идвам към тебе. Ти не идвай. Да. Тя къде е пещерата? Сега ще видиш, една дупка. Мога да видиш. Виж ли? Къде? Да, видях. Тази горната. Тук има оформени стълбички, да. Ето е, да. Тя е под земята. Да, именно. Благодаря. Да не ни скокне нещо. Фак бе. То нищо няма. Добре, как де? Добре, ще събера малко камък. Чакай, аз ще направя така каменна кирка. Трябва ни от това. Торчове. Торчове, ама нямаме кол, брат. Отиди да вземеш още малко дърво. Плиз. Добре. Ето тук до къщата даже си има доста дърво. Така. Няма да е там къщата, ще поексплорнем, ще намерим по-хубаво място. Така ли? Окей. Защото аз така съм намирал села и някакви много яки пещери. Така. Намерих друга пещера до обикновено. Да, си я видях. Ела тук. Сега, нали, за дърво? Да, за дърво, че няма да имаме... И доведи workbench, наистина. Аз трябваше да ти дам брадвата, бе. Аз имам брадва, кирка и меч. Ама каменни нямам. Аз събирам... Зомби с лопата, брат! Биго, идвам. Хелп, искаш ли хелп? Разбира се, че искам хелп, брат. Къде е? Ето меч, къде си? Убих го, брат. Браво. Убихме го. Фак. Изгори, мислих, че... Добре, доведе ли дървото? Да. Дай ми го само за секунда. И няколко дъски. Нали да си го направя на дъски? Не. За тебе зомби! Спаунър, брат! Тук има спаунър. Това даде лопата! Ще я дам, човек. Окей. Само секунда. Трябва ми малко дърво. Тук има спаунър, не влизай. Много опасно. Ако направим торчове, трябва да влезем вътре, да вземем, защото има при спаунерите честове. Да, знам. Изчакай. Добре. Така. Имаш ли доведе ли workbench, човек? Да, чай само да взема още малко дърво. Дай го да... Аз вече имам дървото. Давай. Служи го. Идвам. Това е много рядко. Къде ти? Ето, тук са. Оп. Добре, така. Аз ще направя факлите. Ти имаш кол ли? Не, нямам, обаче сега ще покажа как може да направим кол. Без самия кол. Трябва ми печката, окей. Слагаме тук. Слагаме това тук. 1, 2. Тук, още едно. И се получава кол. Ето, виж ли? Така. През това време аз ще ти направя обикновени инструменти. Чули? Да. И така.
Искаш ли... Добре. Но дам ти меч. Ти където го само? Заповядай. За тебе меча. Ето направих торч. Ти където? Къде? Абе, я ми дай лопатата, че ми трябва. Да, ще дам. Чуваш ли? Да. Взех торчове. Заповядай лопатата, аз ти я дадох. Овце! Стой Хайде, тук. Стой там, чули? Добре, бе. Спокойно. И аз нямам дърво. Чакай сега. Трябва ми дървенице малко. Зад мен има една овца. Да убия ли? Убий я. Аз виждам две. Едната моя зад мене. Чакай само да си извада меч. Добре. Ей, Съжалявам, човек. Съжалявам. 5 часа сте на тренировки, не че... добре. Така, направи такова. Торчове ли? Да, аз правя. Чакай, 1, 2, Така. 2, 3, 4. Аз направих торчовете, брат. Готов ли си да влезем? Там има долу спаунър. Добре, ще ме чакаш ли? Добре. Трябва да вземем нещата си. Кирка, нали имаш? Имам, пази се. Окей. Добре, аз нося торчовете. Аз имам 4. Това ще е епик, между другото. Според мен, защото невъзможно две зомбита с лопата. Това ти ли беше? Да. Кол! Брат, зомби! Казвам ти има спаунър тук. Такова има кол. Аз ще го Давай, чупа. давай. Ти се заимай зомбитата, аз ще го чупа, чули? Защитавай ме. Чули? Има ли още? Не, намерих айрон, брат. Айрон намерих. Зомби с голден броня. Уби го. Аз ще го убия. Чули. Мале, аз тук намерих. Тя мина много богат. Добре, аз ще убия тук кола. Даде ли ти броня? Айрона. Да, даде ми. Ама само едни гъщета ми даде. Там има. Къде бе? Чакай само секунда. Ти ме пази, брат, наистина. Да, бе, ти трябва да паш мен, аз чупим кол. Фак, аз забравих. Тук е много кол, между другото. Къде си? Тук няма спаунър. Има още една пещера. Да, има. Няма Отиваме, спаунър, брат. отиваме при другата пещера. И фак. Тук има гол. Да. Връщам се да взема торчовете. Добре. Аз тук ще наблюдавам, защото явно нещо няма спаунър. Това е много тъпо. Къде си? А къде са? Ти тук си копал. Аз ще изкопаме толкова. Пази ме, човек, не съм. Съжалявам. Ей, Съжалявам, бе, човек. Аз копа кола тук. другата пещера, айде. Ама то няма. То се оказа някаква дупка. Само дупка. Откъде се взеха тия зомбита, между другото? Ево надолу има още. Не, бе, това е... Да, има. Да, дупка. Къде е? Дупка ти казвам. Тъпо. Ти къде? Къде? Човек? Ти къде? Това е най-обърканата пещера. Ето ме, виж. Тук. Ево. Ти лък ли си направи? Какъв лък, бе, човек? Това е Само ме. меч. Какво беше това, бе? Май намерих хиро, брат. Съжалявам. Паяк намерих. Лешпер. Да, ще убия паяк. Убих паяк. Даде ли? Окей. Ще ловим риба. Брат, нямаме храна. Имаш ли месо? Не. Имам дана вълна на овца. Трябва ни месо, защото го почвам да гладея. Това ми го е. Я го изяс. Не, аз... това е отровно месо. Ще ме убие. Чакай, бе. Да, естествено. Отрова. Не, отровно е, да. Ти къде си? Ето ме. След мен е ме. Дирки. Топ. Не, Чай мече. човек, паднах. Ще умра са. Има гъби. Към блатото ли отиваме? Не, бе. Връщаме се, аз не знам какво име не съм. Я ме чакай. Зомби с ризница, мое! Къде ли, човек? Става ли? Къде ли, човек? Вземи. Чакай. Той не пусна нищо, виж. Не пусна. Това е мое, искам само да викам. Пещера. Изчакаме. Зомби! В пещерата. Брат, тук ще е спаунъра. Видя ли ме? Съжалявам. Искам да изи. бия зомбите, човек. Тъй. Чакай, брат, аз трябва да ям. Не яда ми, не ме отрови, брат. Пълно е с кол. Аз чупа кола, чули? Ти слизай по-надолу. Имаш ли торчо? Да, бе, имам. Зомби, брат. Тук ще има спаунър. Трябва да има спаунър. Просто е невъзможно, човек. Стигаме, биде. Мале, той е пълно с кол. Прекрасно, той е пълно и с зомбита.
Добре, откъде идват те зомбита? Айрон намерих. Още айрон. Един до друг има поне някой. Еми, добре хора, чао. Снимали са над 15 минути. Добре, и... Чакай, не знам. 10 минути! Yes, ще го пуснем! А, така ли? Значи още имаме време. Добре. Не го спира, брат. Аз няма, бе. И ти ми... Да, ти ме такова. Какво е такова, бе, човек? Ти ме спря, нали, в твой сервер? Ела, човек. Но в твой сервер играем и ти ме такова. Дисконект. Да, нага, ела, човек. Така, идвам. Join the game. Нали си при мен? Чакай, да, тук съм. Ето, джойнах. Така, ти къде си? Надолу съм. Мога да ме видиш. Аз тук обирам айрон. Много яко обаче да играм в Майнкрафт, нали? Да. Много Ще ми... добре сървайвал. Ти си... Аз се тук обирам На айрон. там има ли пещера? Има обаче нямам торчове. О, аз имам 8. Мале! О, спаунер! Брат! На паяц е това! Така ли? О, съжалявам, брат. О, още един паяк. Бързо! Торчове! Имаш ли торчове? Ела се оттегли, бързо, няма... Помощ, умирам! Абе... Помощ, умирам, help me! Всички добре. Колко са много. О, умирам! Знам. Имам 2 сърца. Брат, знаеш какво е единственото решение? Дай бързо торчове, бързо! Убиха ме! Който убива? Паяк. И вънка е нощ. Нощ ли бе, човек? Да. 2 паяка се бият. Аз ти взех нещата. И не знам къде си сега. Умри! Народе, умри! Как бе? Виждам ти никнейма. Ма нямам нищо, виж. Ето те. Ще дойдеш към мене, виж. Човек, так му намерихме спаунера. Виж, ето те. Фак. Виждаш ли ме? Да бе, виждал те. Чакай, че тук бия паяци. Никнейма имам предвид, виждам. Да бе. Фак. Ти къде си? Аз съм тук. Можеш ли да ме видиш? Айто бе. Може да влезеш. Не знам къде е входа. Къде е входа, бе? Я излез и ми помогна. Как бе, човек? Аре бе, човек. Добре, Добре, изчакай ме, аз ще взема нещата. надолу. Ури! Не, никой не вика. Нещо ме нападна. Зомби. Да. Не, нещо такова. И до другия път, хора. Чао. Приятели. Чао, до другия път, хора. Редстоун има. До другия път, хора. Чао.